Какво ако ви кажа, че ковчегът на завета, най-святия предмет в Библията, може би никога не е изчезвал? Според Библията, той съдържа каменните плочи с 10 Божии заповеди. Ковчегът бил толкова свят, че ако някой се докосне до него, направо умирал на място. В 12 век рицарите тамплиери отиват в Иерусалим под претекст, че ще защитават покойниците. Първото нещо, което правят, е да започнат да копаят под храмовия хълм. Мястото, където се вярва, че някога е бил скрит ковчегът. 7 години копаят без никакво обяснение. След това изведнъж стават невероятно богати. Получават привилегии дори от самия папа. Сякаш са намерили нещо или някой. Има теории, че ковчегът не е просто артефакт, а източник на божествена енергия. Твърди се, че тамплиерите може би са го скрили дори и в Шотландия. През 1307 година тамплиерите са арестувани, измъчвани и изгарени, но нито дума за килота. Сякаш той е изчезнал заедно с тях, или те просто са го скрили завинаги. Ако това е истина, то значи ковчега все още е някъде, чакаш да бъде открит. Но дали човечеството е готово за силата му? Сподели твоето мнение в коментарите.